Здравейте! Много отдавна искам да снимам това видео, в което ви показвам любимите си есенни червила и все нещо става. Или апаратът не е зареден, или аз нямам никакво време. Въобще, сещате се, когато не става, не става. Така че сега бързам да заснема и да знам, че съм го направила, за да не ми изиграе съдбата пак някой лош номер. Всички червила, които ще ви покажа, са в тъмната червена, винено-червена гама и аз много обичам да нося такива червила. През есента преди време се дърпах и си казвах, че стои не много хубаво, но да ви кажа ли кога осъзнах, че искам такова червило? Когато гледах Влогмас преди няколко години на Зоела и тя постоянно беше с такова червило, си казах и аз искам да пробвам и тогава си купих първото ми такова червило. Тъмно, до този момент нямах и не знаех въобще дали ще ми отива. И първото, което си купих, беше ето това, което е вече с изтъркани надписи, но все пак номера се вижда и то е 23-ти на Golden Rose от тяхната матова серия. И до този момент смятам, че е едно от най-добрите ми червила. Изключително ефтино, изключително дълготрайно, страхотно стои на устните и смятам, че и вие ги харесвате тези червила, така че няма какво повече да говорим, а просто нека видим как стои на устните. Доста пъти не доста, но съм била в някои от клиповете ми. На снимки също в блога има и публикации, свързани с това червило в блога ми, така че ще ги оставя в описанието. И смятам, че няма да сгрешите, ако заложите на Golden Rose 23 номер от тяхната колекция Velvet Matte. Същото червило е на Rimmel и е под номер 107 от тяхната колекция с Kate Moss. Страхотни червила, страшно много харесвам тези червила. Още не съм имала разочароващо червило от тази серия на Rimmel, както между другото и от предишните Golden Rose Velvet Matte. За това червило дори имах цяло видео в началото на канала ми. И да, ако искате да го погледнете, ще го оставя долу в описанието. Много ми харесва, по-мазно е, пак е с полуматов завършек, но със сигурност не е чак толкова матово, колкото това на Golden Rose. Не изсушава устните, стои много приятно, въобще е страхотно червило и да видим как стои. Надявам се да ми извините за непрецизното нанасяне, но в момента просто слагам, колкото за да видите как стоят червилата на устните. Много ми харесва, както казах, страхотно, много комфортно се усеща на устните. Малко по-убито е, по-червеникаво е от предишното, което ви показах. И сега се сещам, че имах, т.е. все още имам, но не знам къде е, червило, което е почти едно към едно с това, за което говоря в онова видео, за което ви казах, че пробвам това червило. И беше в началото на... когато започнах да правя видеа. И то беше на Vision, Golden Rose Vision. Ще изпиша точно кой номер е, защото не се сещна в момента и едно към едно с това червило. Иска да ви го покажа, но явно е в някоя чанта, сега не ми се рови и съм подготвила други, които да ви покажа, но ако го бях намерила и това червило ще да е в клипа, така че бройте го за едно от 5-те. За разлика от предишните две червила, това е доста ново на пазара. То е от серията Matte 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 на Essence и е под номер 07. Аз го имам отскоро, както казах, и дори май беше в миналите ми любимци, ако не се лъжа. Да, мисля, че беше в миналите ми любимци и да видим как стои то. Много приятно се усеща, подобно на това на Rimmel, доста кадифен завършек има и
Много ми харесва, със сигурност бих го препоръчала. В момента го има на пазара и другите ги има, но това е ново и може да го изпробвате. Продължаваме с ето това червило. Той е на Wet n Wild и е малко по-дълбоко от останалите, сякаш по-към лилаво и се нарича Sugar Plum Fairy. Не съм го показвала друг път в канала, имам го доста отдавна и страшно много ми харесва. Разбира се, доста е тъмно и не го нося чак толкова често. Мисля, че в някой клип бях с него. Да, бях... Извинете за пюкането, но тук някои си пробват телефоните. Много забравих. Той е тук. Бях в клип, в видеото, когато гледах Акт. Ако не се лъжа, съм с това червило отгоре с гланц и доста е фрапиращо, доста е наситено. Въпреки това обаче много ми харесва. И да, това е Wet n Wild Sugar Plum Fairy. И последното червило, което ще ви покажа, вие сте го виждали и друг път, то е на Sephora от тяхната есенно-зимна колекция, за която имах цяло видео и е под номер 6035CM11, поне май това е номера. Виждали сте ме с него, но ще трябва да ме видите пак. Ето го и него, доста подобно на другите, ако трябва да сравня с кое най-много като усещане се доближават, то е с червилото на Rimmel. Кадифено се усеща на устните, много комфортно, въобще не изсушава и според мен, ако искате малко по-висок клас червил, но не толкова скъпо, може да заложите на това. Това бяха всички 5 червила, които исках да ви покажа и които са доста еднакви, но въпреки това се различават. Знаете, че ние жените намираме разлика и в почти подобни нюанси, но с това сме момичета все пак, с това сме жени. И ако искате да ви покажа и още любими мои червила или да дам предложения за, да речем, червено червило, подходящо за коледните празници, пишете отдолу, ще се радвам да го направя, тъй като имам много червени червила. Разбира се, през есента никой не е казал, че трябва да носите само такива червила. Просто те са най-характерните за сезона, иначе аз нося и нюд червила, и по-весели, по-розовишкави, разбира се и червени, въобще, който каквото иска да си носи, негов избор е, разбира се. Пишете ми дали искате да направя втора част на колекцията ми от червила, тъй като имам много, които не съм ви показала, които са ми нови и не са включени в видеото колекцията ми от червила, което е най-гледаното в канала ми. И за мен ще бъде удоволствие да покажа останалите. Надявам се и за вас да бъде интересно да гледате подобно видео. Това е! Чао! Всички червила, като ще ви покажа... Какво?